Българската федерация по олимпийско тайкуандо обяви най-добрите състезатели и треньор за 2018 година на специална гала вечер. Председателят на федерацията Слави Бинев отбеляза, че 2018 година е най-успешната година за българското тайкуандо. В нея бяха спечелени рекордните 45 медала от световни европейски първенства. Общата бройка на всички спечелени медали от български състезатели на всички турнири от цял свят във всички видове категории е 1115 медала. След отличните си игри през годината, европейски шампион за мъже Калоян Бинев и спечелилият сребърен медал от световните военни игри Владимир Далаклиев спечелиха наградата за най-добри състезатели при мъжете. Световният шампион за кадети Александър Джорджев и сребърната медалистка от европейското за кадети Александра Георгиева грабнаха приза за най-добри при кадетите. Категорично Теодор Георгиев бе избран за треньор на 2018 година. За втора поредна година тайкуандо клуб Кондор 2000 спечели приза за клуб с най-много картотекирани състезатели, а тайкуандо клуб Похион за клуб с най-много зали за тренировка. Телевизия АФ пък получи приз с благодарност за съвместната работа през 2018 година. Преди гала вечерта бе проведено общо събрание. На него Слави Бинев направи отчет за свършената работа от федерацията през 2018 година. Той обяви и, че през тази 2019 година България ще бъде домакин на няколко турнира от голям ранг. Домакинството на второто мултиевропейско първенство – София Опъл с ранг G1, Балканско първенство и кръг от сериите Гран-при. Основна цел ще бъде спечелването на максимален брой квоти за Олимпийските игри през 2020 година в Токио. Тази година я оценявам като изключително трудна година. Може да кажа, че постигнах почти всичките си цели, които си бях поставил с много труд. Ти самия беше на едно от състезанията, на което не мина както трябва, но веднага след това се реванширах и взех първия медал от президентска купа за България при мъжете. И смятам, че миналата година направих доста престижни представяния и се надявам тази година да взема още по-престижни представяния и медал от световно първенство. Влади, предстои изключително важна година. Продължава трупането за точки, колкото така и да звучи прагматично, но е така за Олимпийските игри. Трудният вариант. Как върви до момента? До момента държиме добри позиции, но наистина тази година се трябва доста сериозна работа, доста сериозна подготовка и много добри класирания, които вярвам, че можем да ги постигнем. Най-вече, ако сме здрави и проведем подготовката по най-добрия начин, това мисля, че ще се случи.